Слаб на пролет е единствения по рода си конкурс, който по традиция събира гласовете на своите слушатели, за да определи песента на публиката. Коя песен провокира най-много слушателите на Хоризонт да се обадят или да изпратят имейл и телеграма, ще разберем от художника Иван Яхнаджиев. Специална награда на слушателите от утре. Музика Георги Анастасов, текст Живко Колев, аранжимент Дени Драганов, изпълнява Емил Коларов. Да му е честито! Първо искам да благодаря на екипа, който създаде тази песен. Жоро, Дени и Живко. И след това на монолитният състав от гласоподаватели, които реших аз да бъда тази вечер пред вас и на цялата българска публика, заради която ние работим. Не се променя.
Мерси, мерси. Емил Куларов, дами и господи.